Добър ден! Ето ме отново с вкусните рецепти на моята баба. Пържен патладжан с доматен сос, който след това ще го консервираме в бурканче. Започваме с приготвянето на доматения сос. В една дълбока тенджерка слагаме да загрееме малко олио на много бавен огън. Прибавяме една глава лук. Оставяме да се запържи, докато стане прозрачен. Прибавяме малко сол. И след това малко по малко смелените домати. Ще ви оставя рецептата отдолу под видеото. През това време, докато се приготвя соса, нарежете патладжана, посолете го с едра сол и го оставете в една купа, за да може да пусне водата. Препоръчвам ви да го обелите, но ако предпочитате, можете да го оставите и така. В моята рецепта днес използвам този, който е бял отвътре и лилав отвън. Но вие можете да използвате какъвто имате. След като сте прибавили доматения сос, прибавете на едро нарязан магданоз. Още малко сол, разбъркайте добре, захлупете под капак и оставете да ври на бавен огън поне 40-50 минути. След като соса е напълно готов, можем да започнем с приготвянето на патладжана. Не пропускайте възможността да се абонирате за моя видеоканал. Тук можете да намерите много различни рецепти от целия свят, но и много авторски рецепти, както в случая рецептите на моята баба. Също така не забравяйте, че всяка събота в 1 часа българско време ще готвиме в директно включване от страницата на моите рецепти във Facebook. Под видеото ще ви оставя и линк към моя здравословен канал, където от септември всеки понеделник в 12 часа ще готвиме здравословни вкусотии. Опържете патладжана в силно нагорещено олио, докато хване златиста коричка. Сложете го директно в бурканите. След това напълнете буркана с горещия доматен сос. Затворете с капачка и обърнете надолу, както ви показвам на снимката. След като изстине, е готово за консумация през зимата. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ако ви е харесала рецептата, сложете един лайк, палчето нагоре и препратете на вашите приятели. Тази седмица ще продължаваме с приготвянето на консерви и различни видове трошии. Следвайте ме!